A tia bunie la lisa za moja pana. Zdravite, priatelia, som Cofonie. Продължаваме с поредното предизвикателство в играта Истински страх, където за последно стигнахме до тази толкова мистична дестинация. И сега ще направим... О! Тук бъгнах нещо. Сещам се, флашлайт. Имам колесница, имам туй нящо, имам... тук навън какво имаше? Тук има ли нещо? Трябва ми... тук ми трябваше гайчения ключ, който е до часовника, но не мога да използваме тази стрелка. Тук не мога да правя нищо. Аха, ще намеря някакъв туй за тука. Така. Отверто, може би. Ти трябва да ползваш нещо друго, но... добре. А тук дълго взехме. Да. Защо ли? Не знам защо. Но тук... The door from the inside. Тук долу всичко ли взехме? Всичко сме взели. И започваме да търсиме. Това беше горе. Ние... Я назад, имаше още едно назад. Тук. Тук няма нищо. Значи трябва да влезнем ето в тази стая, където имаме на телевизора нещо, но всъщност... Но всъщност нищо. Няма и активност за тая работа. Часовника, какво бъркам? I need a special key. Така, добре, не сме тук, приятели, не сме. Не сме, ние ще влезнем тук в, в тази виолетова лампа. Мога назад, напред и тук. Тук мога само назад. Добре, играта ни е подсказва недвусмислено, че ние може да дойдем тук. А тук какво беше на това? Тук ми трябва ръка. Аз нямам ръка. Имам стрелка. Имам това. Имам то хладилник и тук взех. Тук съм взел всичко просто. Добре. О, музиката е убийствена просто. Мивката и това го използвахме. Чекме джето. Не, не, чекме джето. И тука минахме. Така, а тук какво беше? Звезда. Добре, а тук това и това го изчистих. А тук долу. Та отверка може би. Не бе, не. Е, пробвам. Добре, тук нямаме нищо. Връщаме се, тук беше звездата, само надясно остана и се моля да направя нещо, в противен случай нищо не правя. Това.
Да, тук вътре взех всичко, нали? За Бога, да. О, ето и отверките. Та пак. С гъна край. Ето го, това ми трябва. Ето го, това ще го взема. Не ми се вижда ръката, но жеста беше. Така. Айде да наредим това за норматив. Това горе да бързо горе, да и въобще не ме да му цепи без смак. Въобще няма и да се замисля. Как да бъде? Това е така. Тук има ли още нещо? А това какво беше при мен? Това ми трябва. Добре. А тук не. Гради отсипват свода небесен. Гора зашуми. Вятър пове. Балканът пее. Айдушка песня. Аз и няма да го наредя, бе. Абе, аз и няма да го наредя. Ти знаеш аз колко съм наредил, бе. Ето това. Това е тук. Какво остана? Не бе. А това? Това е тук. И това. Това е тук. И това. Махи. Чакай се, какво остана? Ето долу. Или всичко, или просто... А, не, ето го. Ето тук. Дали няма медно? Ами няма медно. Връщам се. Нали не е някъде тук, бе, да се нещо да... Има меню отгоре, ама... Си имаме ню винаги. Тук е това долу си е от картината, нали? Нали? Добре. Ще го намерим и това. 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 Ага. О, мога и надолу. И тук долу има нещо. Защо ако не ги сметеш тия листа, какво ще станеш? Се набудеш ли? Та пак. А нагоре мога ли да прескоча? О май факинг гад! Внимание, клипа съдържа продуктово позициониране. На здравия товариш. Така. Бинокъл. Добре. Виждам и това писмо, да имам. История, вляво започваме, където пише, толкова, толкова ме жал за Хедър, тя беше толкова самотна, тя е била толкова самотна тук. Стоя тук и слушам дърветата, почти ме кара да забравя, че съм тук.
Замислям се как всички живеят, как се радват на животите си. Чуда се как ли живее Холи. Тай да не е тук в... Ако имах кофа ли, добре ще намеря кофа. А това какво беше, бе? Lighter fluid. Бензин. Ма нямам запалка. Ага. Какво? Къде? А, добре. Не, не. Светло ли? Да. Абе, какво става тук с тия контроли, бе? В цепнатината е любимият пръстен на Холи. Все пак не мога да го достигна. Но добре, предполагам, че някакво магниче ще трябва да намерим. Ще го вземем, а сега набързо ще спринтирам. Тук нямаше нищо, трябва да намеря още една част. Бе, да не ви да се им по... Паги! Какво записах горе? Тази картина бе разрушена, добре че оправих. Детска рисунка, но малко не знам си какво. Следи. Какво е това пепеляшка? Кой знае? Отивам. Отивам. Това мога ли да го... Да, само да скастрах раста на втория етаж. Само да скастрах ращето на втория етаж, приятел. Айде да, айде малко ти контроли. Това много глупаво са го измислили тук. Дай ми да пие ноче с тобой, отдавна нисъм пием био. Е? А? Успях. Манивела. А, закладенец. Откъде да взем кофа? И за къде ми е? За къде ми е с това за... А тук има нещо. Отново тя. Защо и някой ще ме такова от таковата? Да, да те такова един път и да се свърши. Седем без 15. Мога ли да го движа? Ако задържа? Нищо не мога да видя повече, да увелича. Да, мога бе. Мога да увелича. 7 без 15. Много хубава графика, обаче като за игра за Google Play.
Няма никаква активност, няма какво да гледам. 7 без 15, това ще го запомня. Хайде да видим. Някъде трябва да използвам... Какво го нямам това? Някъде трябва да използвам... А тук защо това не го дават още като... Няма никаква активност тук. И тук не... Е, тук ще ударя един хинт. Това е насам, сигурно. Имам няколко хинта. И я да погледна само. Е, тук трябва да направя нещо. Сигурно сложа дръжката, ама нали нямам такова. Е, нали я слагам. А, да не би това да го разтопа, бе. О, да. Ама къде имаше запалка? Е, това ми трябва. Откъде да взема огън? Нямам хинт вече. А да не видим нещо друго тук. Какво изпускам, бе? Оп, стой. Е, как да го взема? Каква е тази тъпа подсказка, бе? Тъпа ти е. Ясно е, че трябва да разтопа. Трябва да разтопя... Тази кофа, но наистина ми се струва, че трябва да първо да го напълня.
Добре, добре. Няма да го направя на сила. А, дай да се помоткам още малко и да видя къде нещо изпускам. Преди малко го гледах това. Стой, моля, дали ще мога да достигна оня пръстен? Последно пробване, което е глупава идея като цяло. Нека да видим, може пък и да стане. Не се знае, знали се. Така, приятели, ще мислим в следващия клип какво ще се случва от тук натам. И дали Хедър ще се събере със своята любима сестричка. До тогава, чао, абонирай се!